Франкофонският културен център в Добрич отново отвори врати. След като многократно сменя своето място през годините, от днес той вече има своя нов дом в частната профилирана гимназия Райко Цончев. На събитието присъстваха инициаторите за изграждане на центъра и гости. Тази учебна година се случи нещо ново за нас. И то е, че 7 ученици избраха да изучават френски език като втори чужд език. Това беше повода да започнем да изграждаме този център в нашата гимназия. Аз съм изключително щастлива да присъствам на откриването на френски център в вашето училище. Като представител на Френския културен институт и на посолството на Франция в Североизточна България, аз отговарям за разпространението на френския език и френската култура. Затова за мен е изключително важно, когато такива центрове спомагат за разпространението на френски език. Да използват тази придобивка. Parce que vous l'avez à votre disposition, parlez-en autour de vous. Il y a un nouvel outil des gens prêts à vous aider. Profitez-en. Тази придобивка е да ви помогне. Френският език отново набира голяма популярност и в момента той е вторият най-преподаван език в световен мащаб. Освен своята мелодичност и богата култура, френският дава много нови възможности в съвременния свят на бизнеса и предприемачеството. От тази година 7 ученици изучават френски в профилираната гимназия. С много ентусиазъм и помощта на своите учители, те успяват да пренесат вече съществуващия фонд на културния център и да създадат една истински френска атмосфера. Аз съм едни от първите ученици, които учат френски в това училище. В момента откриваме френския център, в който започнахме да изучаваме този език. По принцип в всеки един от иновативните предмети, като цяло специализираните предмети, като испански предприемачество и френски, си имат специална стая, в която да се изучават. Така че според нас езиците, които изучаваме, също могат да ни доставят някаква дейност. Би било комуникативни умения, да работим с ръцете си, да не се притесняваме толкова пред много от хора, които са навън, например. Така че според нас изучаването на езици като китайския, който за първи път в Добрич тук, може да ни донесе много, както Александрина каза, не само грамотност и да се разбираме с други, но също пътешествия и повече умения между нас. Центърът е отворен за всички хора, които имат отношение към френските език и култура. Ние се надяваме, че със създаването на този нов дом ще активизираме франкофонската общност в града да се върне към традиционното си отношение към френски език, френската култура и френската цивилизация, да отбелязваме заедно франкофонските празници, големите, които са през пролетта, тук да гостуват изложби, да се срещаме с артисти, със съдействието на Френския културен институт във Варна. Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy – вашият надежден партньор.